Фолк-звездата Константин не просто сбъдна мечтата си, той буквално я построи. Според източници на интриги, БИК новият му летен палат на самия бряг край Царево е излязъл на 2 милиона лева, като почти половината от сумата е погълната само от обзавеждането и интериора. Луксозното имение се намира на самия плаж, нестинърка, стратегически избор, тъй като през лятото повечето участия на певеца са по морето. Така коцето съчетава работата с почивка, при това с кралски комфорт. Излъскан до последен детайл, домът впечатлява с просторна всекидневна за гости, няколко самостоятелни спални и дори отделна стая за фукаджийството, както сам певецът се шегува с късните си прибирания след участия. Така половинката му Надя може да си почива необезпокоявана, а звездата да се отдаде на заслужена дрямка след нощен концерт. Излизат по 20 делфина. Онзи ден караме и ни изскача огромен елен. За змиите няма да говоря, шеговито разказа коцето пред камерите на "Събуди се" по Нова телевизия, докато развеждаше екипа из имота. Новият морски замък на фолк-иконата не само издава финансовото му благополучие, но и амбицията му да се радва на живот, какъвто мнозина само сънуват. И ако някой още се пита как изглежда луксът на родна земя, Константин вече има отговор, с гледка към морето и усещане за милиони.